1600 лева са били откраднати от автомобил в Шумен, съобщават от областната дирекция на МВР. За времето от 13 до 13.30 часа вчера на улица Климент Охрицки в града от незаключен автомобил с шуменска регистрация е извършена кражба на сумата. На мястото е извършен оглед, образувано и досъдебно производство, а по случай работят служители на шуменската полиция.